Здравейте хора от YouTube. Аз съм Фейк от новия канал Naro Director TV. Тук до мене не е Dying Style, който ще е в самия канал. И двамата направихме този канал. Да, решихме да снимаме геймплей на игри, каквито пожелаем. Може и вие да си дадете мнението. Но, ако искате и вие да се включите в нашия гейминг ченъл, може просто да напишете отдолу в описанието искам да стана част от геймплей чанала или просто да напишете запис 1 и ние ще изтеглим от това. Ще изтеглим от random.org това победителя, като напишете запис 1, запис 2, запис 3. Може да участвате с нас.